Здравейте! Това е новата настолна игра, която пристигна днес, Evolution. Тя може да се играе от 2 до 6 човека, като е най-добра, доколкото казват в Board Games Geek, с 4 човека. Това е Second Edition, която излезе през 2014 година и сега ще я отворим, за да видим какво има вътре. Играта продължава горе-долу между 50 и 70 минути. И сега я разпечатваме. Пристигна преди няма и 15 минути по DHL. Горе-долу на кутията пише, че е около 60 минути играта, като е за 12 плюс години. Новата кутия изключително много ми хареса. Даже се притесних в началото да не ми пратят старата, защото тази още я няма в България. Сега я отваряме. Доста яки картинки отстрани. Мъги от всички страни. И какво имаме тук? Имаме книжка с правилата, в която е показано всичко, каквото трябва да съдържа играта. Какво е позволено, какво не е позволено съответно. И картите, които има, но не знам дали са всички карти, които са в играта или не са. Чудесно! Има книжки с картите, които се прегъват с правилата. И най-вероятно всеки играч, да, има 6 такива книжки, всеки играч има по една такава, за да може по-лесно да се виждат нещата. Това е... яко! Това е новото място, което са направили за слагане на храната, за който от вас не знае как се играе. Ще има следващо клипче, в което да бъде обяснено или показано съответно с хора, които играят, но го има и в оригиналния сайт на играта. Това са плочките за развитие на еволюцията, като има Body Size и Population. И има 2 пакета с такива плочки, които на брой са сигурно някъде около 20, 3, 5, 8, 10, даже са 24. Има и 2 тестета карти, като нямам представа, сега ще ги видим какво представляват те. Отваряме. Има различни животни и след като прегледате клипа с играта, ще видите всъщност колко е яка. Това е първото тесте. Има си доста добре направено място, къде да се държат нещата. Ето ги и тези. Кутията ми харесва доста. Това са храните за животните. Като има 2 типа животни, някои се хранят с други животни, т.е. само с месо. Има такива, които се хранят само с растения, древопасните, и има такива, които се хранят и с двете. Да продължим нататък, да видим какво има тук. Имаме 1, 2, 3 стака с храна, като те са различни от другата страна. Има различни видове, доста яко измислено. Това са купчетата, с които си дигаме съответно body size или популацията, като ги слагаме вътре и то просто се мести в течение на играта. Това е маркера кой е на ход. Супер як маркер е. Дървене. Ми изглежда доста стабилен. Не е лошо дърво, даже доста приятно е направено. Има пликченце за храната. Чудесно, това е в полза. И има турбички, в които ние си държим храната, която накрая са ни точки. Най-якото е, че всичките турбички са с различни животни на тях. Има 6 такива турбички. Като отзад на турбичките има надпис на производителя на играта.
Надявам се ревюто да ви е харесало, да сте видяли горе-долу какво съдържа играта и може да гледате други наши клипчета с игри или отваряне на... с игране на игри или с отваряне на игри.